Здравейте, казвам се Светла Караджова. Аз съм Йордан Станимиров. Аз съм Станимира Иванова. Това видео, което ще видите, няма нищо общо с другите видеа в канала ми и това е абсолютно умишлено. Защото днес искам да ви разкажа не моята история, а историята на едни хора, които на мускули правят магия за квартал Борово в град София. Тук читалище не е имало, но днес това се променя. Ще чуете какво е да се бориш срещу система, какво е да имаш или да нямаш подкрепа. А те се свързаха с мен първоначално, защото искаха да платят за консултация. Когато ги видях, си казах, аз пари няма да ви взема. Но ако мога да популяризирам вашата кауза, за да може културното наследство на българина да продължава да бъде живо в тази сграда и чрез вас, то аз ще дам всичко възможно да ви помогна. Аз съм Йордан Станимиров, хореограф, прим артист, балетист на ансамбъл Филип Кутев, човек, който се занимава с български танци от може би 60 години. Аз съм Станимира Иванова, по-малката дъщеря, имам и брат, той се казва Стефан Иванов, ръководител на нашия клуб Body Folk и ансамбъл Слави. Преди година се върнах от Холандия, където живеех 15 години, за да помогна на моите родители за тази прекрасна инициатива, която са започнали. Здравейте, казвам се Светла Караджова. Занимавам се основно с музика, изкуство. Сигурно съм го наследила от моите предци, защото майка ми е Натка Караджова, една велика българска певица. Това беше една идея, много спонтанна. Събрахме се в Новотел Европа за един коледен спектакъл, който организирахме специално за учредяване на читалище Натка Караджова. Всички направиха своите предложения да станат част от създаването на читалище Натка Караджова. Това бяха около 250 човека, които дойдоха и подкрепиха идеята. Създадахме читалището, но ние официална сграда не сме имали никога. Ние попаднахме в ситуацията, че за читалище място няма. Изпращахме писма всяка година и така вече колко са? 13 години, 14 години. Връщаха стандартен отговор. Нямаме такова помещение и такава сграда. Но в един момент се появи един от кметовете. Каза така: за вас ще се опитам да направя нещо. Каза: ето ви, има една къща в Борово, която е в окаян вид, но вие, ако можете да я направите, на ваше разположение, ще направя всичко възможно да й пусна документите и да станат нещата възможно по най-бързия начин. Тук е момента, в който да благодаря на Столична община, Столичния общински съвет, че когато влезнаха документите за предложение за този имот, който се намира в ЖК Борово, беше гласувано 100% одобрение. За мен това е една изключителна победа. За това, че те усетиха нашето голямо желание да съществува такъв културен център в ЖК Борово за първи път. Знаехме, че сме непосилни да вършим всичко сами и реших да потърся помощта от Теди. Тя веднага хареса идеята, разказах и, че ние реално сме взели сграда, но тази сграда има нужда от малко любов, тъй като всичко е на доброволчески начала и на собствен бюджет и не всичко можем да покрием и да направим. И тя веднага взе идеята при сърце и започна веднага да търси хора, които могат да ни помогнат. Не мога да ви опиша колко много съм благодарна на нея, тъй като наистина успява да ни мотивира, че всичко може да се случи и да постигнем това, за което работим. Това е една много стара къща, която беше затворена повече от 10 години. С изкъртени прозорци. Цялата описана с графити. Страхотен теч, пукани търби. В кухнята изгнил пот, който беше опасен за влизане. Тъмна, неприветлива. Паднал комин, скъртени тухли, изпочупени керамиди. Всичко беше в един много окаян вид. Но ние видяхме много потенциал в тази сграда и усетихме наистина позитивната й енергия, която днес усещаме. Имаме желание да оправим сградата и всичко около нея, за да може хората, които ни посещават, имат желание да го правят и да им е приятно както на тях, така и на нас. Дезинфектирахме навсякъде с боя, с лакове, направихме парапети, входната врата, на балкона, навеси,
Боядисахме графитите. Искаме бъдеще наистина да оправим покрива ни, което е много важен за една къща. Да направим звукозаписно студио, в което малките ни възпитаници да имат съвсем малки професионални записи, да се радват след определено време в определена възраст. Разбира се, вече графика е почти готов. Ще има изобразително изкуство, има приложни изкуства, ще има програмиране за малки деца, ще има уроци по пиано, което ни дариха на читалище Натка Караджова. Ще има български танци за 4-годишни деца. И така продължаваме с нашите мечти и с нашето запълване на графиците на читалище Натка Караджова с още нови идеи. Много се радвам, че след всички тези препятствия вече ние имаме наша сграда, която може да наречем дом на читалище Натка Караджова, където вече може да правим нашите дейности и хората да ни намират по-лесно. В описанието на това видео ще видите какви са конкретните сегашни нужди на читалището и как може да помогнете. Също ще намерите и дарителска сметка, ако решите финансово да подкрепите ремонта, който тези прекрасни хора правят. Благодарна съм, че бях поне малка част от този проект, а с вас, мили хора, ще се видим в следващото видео.